Евроком представя американски игрален филм "Полузащитникът от Нотърдам". В главните роли Скот Хейландс, Алън Катлър, Сандра Нелсън, Емануел Гугие, и Гейбриел Холган. Музика Джордж Блондхайм. Така, уважаеми дами, резултатът е 27-22 за тях. До края на матча остава 37 секунди. Кога ще започнете да играете в футбол? Старците по заредените улици се движат по-бързо от вас. Хубаво го каза, тренер. Слушай внимателно, Шална си. Ще тичаш по дясното крило. Виктор, Хюго, вие ще ги заложите по лявото. Крек, ти ще правиш заслон на Шона си. Искам да станеш булдозер. Прав човек да не остане, ясно? Добре, татко. Искам да кажа, тренер. Ще ги изядете ли? Ще ги смачкате ли? Откъснете ръцете им, изкорбете червата им и ги разпилейте по игрището. Бъдете ирландци. Вървете и не взимайте пленници. Сценаристи Марк Трафиканте, Ричард Кларк, Майкъл Маклери и Лари Шугър. Режисьор Рене Бониер. Ей, 84-ти, помниш ли ме? Ще те изям. Готов ли си? Червено, 2. 8-4. Ти. Червено, готови? Пас. Браво от качалка. Добре се справи. Следващия път ги хвърля настрани, да не се спъвам в тях. Така ще ги разхвърлям, че тренера им ще ги изравя с лопата. Именно. Господин Шонаси, случи ли сте с сина си Арчи? Нотърдам ви е безкрайно благодарна, че подпомагате спорта. Ами иначе е загинала. Извинете ме. Момчета, купонът до вечера е у нас. Баща ми и мащриката се връщат чак утре. И не забравяйте ФВМ. Всеки да си води мацето. Така, елате насам, съберете се. Преди съвсем да сте му отпуснали края, нека да се отрезвим малко. Не вие спечелихте матча, а те го загубиха. Победата не е реална, защото не бяхте... Концентрирани. Знам, че искате да направите впечатление, тъй като всички си имате приятелки, но ще спечелите шампионата, ако се сетите за още 3 неща, които стоят над всичко. Футбол? Футбол? Моля? Футбол! Точно така. Хубаво се забавлявайте до вечера, защото утре ни чака много работа. Имам предвид работа. Това важи с двойна сила за теб, господин Чо. Кога ще започнеш да играеш като хората? Моля те, ще се старая, татко. Здраво ще завинте главата си.
Къде? Да си взема нещата, ще дойде с теб. Отгледал съм учелник. Хубаво го каза, тренер. Иди на купона, Арчи, забавлявай се. Да не си се прибрал преди 10 часа. Не се коси. Ще ти намерим дама за до вечера. Сериозно? Не, разбира се, че не. So, ready? Hit! Archie! Archie! Victory! Не се притеснява от качалка. Тъпата антика бе подарък на баща ми от английската кралица. Ей, от качалка, ще хапнеш ли? Толкова е грамаден, че за сешуар му служи Боинг 747. Достатъчно, момчета, оставете ме чока на мира. От качалка? Искаш ли едно питие? Да, може. Като главен счетоводител и заместник директор ме помолиха да ви разведа наоколо. Разбирам, отец Омейли. По-добре ми покажете библиотеката, която се нуждаела от разширение. Искам да ви покажа това. Виждате ли, не може да се поправи. Да, виждам. Библиотеката? А да, насам. Да, госпожице Мартин, много се трудих. Господин Чеймбърс, как се казва приятелката ви? Обичам Лиса. Господин Мудо, на луната ли сте? Май не сте тук. Да, имам предвид не, мадемуазел Мартен. Добре. Как се казва вашата приятелка? Гаджето ми? На френски, ако обичате. Да, аз нямам приятелка. Нямате ли? Никаква. Колко жалко. Мадмуазел Джонсън. Кой е вашият любим? Аз обичам Люк Пери. Госпожице Мартен, мисля, че прекалявате. Все пак става дума за личния ми живот. Казвате да не ви се бъркам. Туше.
Чакай! Не исках да ти изплаша. Здрасти, откачалка. Здрасти, откачалка. Бонжур, Дарла. Бонжур, Джил. Здрасти. Здравей. Слушай, извинявай, не исках да те изплаша. Просто хареса ми как свириш. А и аз винаги се правя на глупак. Беше много хубаво. Свирех Дебюси, Клер де Люн. Ти свириш ли? Аз ли? Не мога да свиря на пиано. Като малък мама ме учеше, но... Така ли? Покажи си ръцете. Имаш пръсти на пианист? Би могъл да обхванеш октава и половина. Есмералда де Токвил. Аз съм от качалката. Луд ли си? Всъщност, това е прякорът ми. Казвам се Крек. Крек Зимодо. Викат ми от качалката, защото малко превъртам на игрището. Здрасти, Арчи. О, дошла си да ме гледаш? Разбира се. Какво мислиш за откачалката? Страхотен е. Тя не е от тук. Французойка е. Нали разбираш? От Франция. Живее в общежитието. Техните са на 6000 мили от тук. Разбърдайте се. Крек, къде е тренажора? Ще го донеса. Радвам се, че ще ме гледаш. Наистина ли? Right. Ясно е. Зарязаме заради нея. Веднага и налетя, щом се появи. За какво му е? Тя дори не е в агитката. Шона си, ела веднага тук. Здрасти. Здрасти, откачалка. Октава и половина. Какво беше октавата? 8 ноти. Седни. Ще ти покажа. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Хайде, откачалка, опитай. Не мога. Не знам как. Много е лесно, ще видиш. До, ре, ми, фа. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Давай пак. Обратно. Видя ли ти свири скалата? Спомних си. Сега и свири това. Не, само от тези ноти.
Започвам да си спомням. Наистина го изсвирих. Беше страхотно от качалка. Аз не направих почти нищо. Ти беше чудесен. Щом си свирил и преди, ще си спомниш всичко за нула време. Така ли? Трябва да взимаш уроци. Баща ми никога не би се съгласил. Аз ще те уча през почивката. Ще ме учи да свиря на пиано? Разбира се. Не искам да те ангажирам. Няма проблеми, ще бъде забавно. Аз обожавам пианото. Добре. Бонжур, клас! Бонжур, мадемуазел Мартен. Как сте днес? Благодаря, добре. Френския ви е станал много добър. Благодаря, за мен е удоволствие да го говоря. Той винаги носи удоволствие. 2 на 28. 2 на 28. Долу. Готови? Пас. All the way! Yes, we're here! We're back to cheer! We're bad, we're hot, we can't be stopped! Irish here to stay! Notre Dame all the way! Que nous fussions, que vous fussiez, qu'il ou qu'elle fusse. Monsieur Мусио Модо, внимавайте. Добре. Bon, répétez, classe. Que nous fussions, Средовековната църква създава съд, който преследва еретиците. Имайте предвид, че трябвало само 2 души. 2 души, които да ви обвинят в ерес, за да идете на съд. et maintenant que vous avez bien appris le subjonctif, dites-vous bien que vous ne vous en servirez jamais. Не мога да повярвам, че не си слушал камбаните. Не съм. Да идем да ги чуем още сега. Сега. Сестра Охара ми каза, че ги биела всеки ден от 40 години насам. Сериозно. Господи, колко са тесни панталоните на отец Мейли. О, Есмералда, радвам се да те видя пак тук, дете. Сестра Охара, запознайте се с моя приятел Крек. Приятно ми е. Леле, колко си грамаден. Так му ще биеш голямата камбана. Иди горе и чакай сигнал. А после удари здравата. Добре, сестро.
стига толкова, да не си изпотрошиш кокалите, слизай! Откачалка, съблекалната е там. Ей, сега идвам. Хайде, хайде! Хайде! Движение! Господи! Хайде, оклюви такива, размърдете се! Хайде! До, ре, ми, фа, сол. Потече ми. Супол. Тренировката. Мой човек. Ще спечеля стипендията за техническия в Джорджа. Я по-сериозно. Те не прехосват пари за такива като теб. Ще я дадат на Арчи. Глупости, баща му е пачкаджия. Откачалката също е конкурент. Но не и ако закъснява за тренировка. Тренера ще го убие. Ще трябва да избие половината отбор, за да получиш стипендията. Така ли било? Точно така. Сега ще видиш ти. Любовниците, не се обарвайте поне 5 минути. Любовници, хубаво го каза. Добре. Смяна. 40 лицеви опори на пръсти. Свали задника. Ей ти. Изправи гърба, свали задника, Кан. Гледай Шона си и се учи. На пръсти, Крейг. Казах на пръсти. Първо закъсняваш, а сега и хитруваш. Не хитрувам, просто пазя пръстите си. Пазиш пръстите си. Ти си полузащитник, не ти трябват пръсти. И без тях ще играеш добре. Татко, Действай 40 лицеви. Dimanche matin, c'est le moment rêvé pour faire la grasse matinée. Не дей, Арчи, изпускаш филма. Това е класика. Не ходя на кино, за да чета. Мога да ти превеждам. Добре, че ме подсети. Ще имам нужда от помощ по социология. Искаш ли да прегледам есето ти? Там е проблемът. Заради футбола и другите неща още не съм го завършил. Изобщо не си го започнал, нали? Тренерът направо ни скапва. по-тихо. Искам да слушам диалога. Той е на френски. Какво ще слушате? Просто четете. Идиот. Така няма да стане. Миналата седмица ти написах цялото есе. И беше страхотно. Писаха ми 6 минус. Имам нещо за теб. Арчи, Отвори го. От истински кашмире. много е хубава. Не забравяй, есето ми трябва за четвъртък. И след като спечелим шампионата, аз ще ти помагам. Арчи, от качалката има ли си приятелка? Какво се сети за него точно сега? То е много мило момче. Защо не го запознаеш с някоя? Защо? Бихме могли да излезем заедно някой път. Писна ли ти да излизаш само с мен? Глупости. Просто от качалката е адски сладък. А аз не съм, дето ти подарих онази блуза, нали? Разбира се, че си.
Ще му намериш ли някоя? Да. Ще му намеря, момиче. Ще бъде върхът. Благодаря ти, Арчи. Лесли? Лес, госпожице Мартин. Мартен, но можете да ме наричате Франсуаз. Франсис. Направо съм очарована от напредъка на сина ви. Напредък ли? Скоростта му падна, не помня какво. Не, имах преди френския. Той стана един от най-добрите ми ученици. Я го виж ти. Зарязал футбола, за да плюска креп. Не мисля, че малко креп ще му се отрази зле. Добър по френски, а? Да, Може би аз трябва да взема няколко урока от вас. не знам. Какво ще получа? Ще ви купя креп. Обеден или вечерен? Вечерен? Звучи чудесно. That's funny, huh? What am I, a comedian now? Not the way it happened. Maybe I should do some football. So I hear Чух, че филма си го бивал. Да, you like Харесваш ли Том Хенкс? да. Том Хенкс. Да. You did Не ми not каза, tell че me ще you ме said уредиш yes с to него. him. Така ли? Този е любимият ми ресторант. Няма блюдо в менюто, което да не обичам. Екскюзема, мадемуазел. На здраве. Мадемуазел. Ще пия кокован. Превъзходен избор, мадемуазел Мартен. Мерси. А вие, мусю? Къде са пържолите? За господина Le filet mignon au veau на шампион. Това е пържола с деликатен винен сос и гъби. Чудесно. Бихте ли му казали да не слага сос и гъби, а печени картофи? И да донесе една бира. Разбира се, мусю, разбира се. Вие сте истински мъж. Печени картофи. Трябваше да ги поръчам пържени. Аз гледам на футбола като на първообраз на борбата между мъжете. Те са като съвремени гладиатори, изправящи се един срещу друг на вечната арена на честа. Да, гладиатори. Точно. Не наистина, като при последния матч на Пакърс и Рамс. Беше зрелищен, най-вече когато Пакърс поведоха с 2 точки в третата част. Гледате късния футбол в понеделник. Да, Ами, на здраве. на здраве.
except he never made it. No. Момичета, с откачалката отиваме за пуканки. Той ги изяде всичките. Извинявайте. I understand how sad this is for you, but we cannot stay here. Искаше да сломиш сърцето й? В смисъл? Задръж терестото. Благодаря. Още не си я целунал. Какво? Трябва да я целувам? Приятелю, защити репутацията си. Иначе ще те помисли за сбъркан. Трябва да я целунеш, мой човек. Същото е като при футбола. Практика, практика, практика. Майчице. Липсвах ли ти? Pueblo de San Carlos, el tirano Martínez nos pidió que nos rindiéramos. Le dije que no lo haríamos y que si era necesario, pelearíamos hasta la muerte. Пас. Какво беше това? Мислех, че така трябва. Откъде на къде? Много си гаден. Sigan a sus oficiales con lealtad y coraje. Признай се, Есмералда, беше забавно. Напротив, ти съсипа всичко. Добре ли си? Не може ли да си подсвирквам? Просто се държиш странно. Бях заедно с твоята учителка по френски, Франсуаз Мартен. Искаш ли шоколадов мус? Ял си мус? За десерт. Ходил си на вечеря с госпожица Мартен? Срещата бе делова. Тя каза, че си напредвал по френски. Татко, този номер с срещите, по-лесен ли е, когато си по-голям? На среща ли си ходил? Нещо такова. Коя е щастливката? Дарла. От агитката, браво. Ела насам. Слушай, синко, когато излезеш с някоя жена, тя си има нейн план за играта, а ти свой. Първите няколко матча винаги са трудни, защото тя адски набляга на защитата. Но в същото време и тя иска да играе, така че играй. Само не я фаулирай. Слушаш ли ме? А? Просто не бива да нарушаваш правилата. Най-важното от всичко е практиката. Практика и пак практика. Знам, че е трудно, но се опитвам да ти помогна. Татко, защо не си вземем пиано? Какво? Искам да свиря на пиано. Ето какво било. Знаех си, че има нещо. Мислех, че френският ти пречи на играта, но чак пък пиано. Да, забавно е и мисля, че ме бива.
И мен ме бива да пека сандвичи на скарата, но не с тях си изкарвам хляба. Пиано. Момичетата свират на пиано. Когато бях на твоята възраст, само смахнатия Поласки свиреше на пиано. Пюни Поласки. Дори сестра ми бе по-твърдо от него крек. Футболът ще те вкара в престижен университет, а после в професионалната лига. Мислиш ли, че ако имах твоите възможности, щях да тренирам? Мен? Не това имах предвид. По-добре да забравим пианото, става ли? Видях какво ти причинява. То просто те разсейва. Гледай си уроците. Те са важни. Но извън училище, отборът яде, пие и сънува футбол. Защото шампионатът е само след 5 седмици. Инквизиторите арестували заподозрените само когато доказателствата им се стрували неопровержими. Есмералда? Ей! Още не ми се сърдиш? Заета съм. Искам да поговорим. Сега сме в час. След часа? Не знам. Тогава кога? Стига си ми досаждал. Госпожице Детоквил, социологията не е наука за светски прояви. Извинете, отче. Есмералда? Есмералда, Ядосана съм, остави ме. скоро ще ти мине. Как си отворил шкафчето ми? Просто го отвори. Стига толкова подаръци, Арчи. Не дей, нека бъдем разумни. Няма да се махна. Какво? Казвай. Всичко е наред, скъпа. Арчи, повече не мога да ходя с теб. Просто пробвай го. Не искам. Късаш ли с мен? Да. Добре, де, съжалявам. Господи, Есмералда, бива ли заради откачалката? Ти никога не си ме обичал. Признай си, падаш си под качалката. Ти не разбираш приятелството. Мислех, че сме повече от приятели. Може би. Само след 3 дни ще намериш друга да ти пише домашните. Крек, Есмералда. може ли да поговорим насаме? Не, трябва да вървя. Чао. Go, go, G-O-G-O, go, go, let's go! Go, go, G-O-G-O, go, go! Стоя удари кегла, няма да свалиш. Кегла! Хубаво го каза, тренер. Задържаме ли те? Това вече е друга работа. Хайде всички под душовете. Утре продължаваме.
Здравей, Крек. Виж, трябва да занеса топките в съблекалнята. Крек, Знам какво ще кажеш. Просто предай на Дарла, че съжалявам. Беше тъпо. какви ги говориш? Знам, че Арчи ти извъртя гаден номер. Ти не си виновен. Той ти каза да я целунеш, нали? Да, какво? Не ме ли мислиш за буклук? Жаме. Искам да кажа изключено. За това ли не дойде днес? Да. Утре ще се видим ли? Не. Баща ми разбра и няма как. Не бива да се отказваш. Виж, разсейвам се и не играя добре. Не мога да рискувам, не си струва. Но ти си много добър. Мислиш ли? Справяш се чудесно. Ти имаш талант, Крек. Не го пропилявай. Ще те чакам утре през почивката. Надявам се, че ще дойдеш. Откачалка. Ти дойде. Да, реших да не се отказвам. Да започваме. Леле, колко сте ми сладки. Изненадах ли ви? Кофти ли е да те спипат? Шпионираш ли ме? Казах ти, между нас всичко свърши. Защото не съм достатъчно грамаден и тъп. Откачалка? Мислихте за приятел? Просто уча Крек да свири на пиано. Нищо повече. Да, бе. След урока бих искал да поговорим. По-скоро на него трябва да викат откачалка. Тази хватка е подходяща при атака в гръб. За днес приключихме, момичета. Млади момко, мъжката съблекалня е там. Добре ли си? Трябва да поговорим. Не тук, Арчи. Искам да се видим пак. Поне веднъж. Дължиш ми го? Есмералда! Добре, чакай ме пред общежитието до вечера след тренировката. Ще се разберем. Само ми дай шанс. Вече говорихме по въпроса. Моля те. Арчи, Какво ти става? Какво искаш да направя? да ме оставиш на мира. Дадох ти всичко, дори ти подарих блуза. Какво повече искаш? Не мога да повярвам, че замениш защитник за полузащитник. Много се минаваш. По-добре да си вървя. Хубаво. Всичко свърши. Чудесно. Защото и без това ми беше писнала. Оревуар, Арчи. Не можеш да ме зарежеш. Остави ме! Върни ми блузата. Арчи, моля те! Моя си е, върни ми я. Арчи! Откачалка, пусни ме. Откачалка, пусни ме. Аз съм твоят капитан. Откачалка, твоят защитник. Не го забрави.
От качалка. Това няма да ти се размине. Нямаш право да ми сваляш мадамата. Глупости! Ти я мамиш, а това е гадно. Крек, моят рицар в блестящи доспехи. Безкрайно съм ти благодарна. Моля ти се. Искам да го приемеш в знак на моята благодарност и признателност. Изглеждаш чудесно. Благодаря. Да започваме с урока. Какво направи Сарчи? Занесох го в колата му. Приготвила съм ти нещо прекрасно, Фюрелизе, от добрия стар Лудвиг. Добре, чакай. Исках да науча онова парче, което свиреше първия път. От онзи тип WC. WC? Имаш предвид Дебюси? Да, Дебюси. Крек, парчето е много трудно. Да, знам, но е... страхотно. Нека първо да ти го изсвиря. Ей, You're awesome. Супер си. отличен. Много добре, госпожице де Туквил. Посредствено, Арчи. 4+. Ех, Дарла, поредната четворка. 4+. Крек, как да ти кажа? У мен се породиха много особени чувства към теб. Наистина мисля, че ти си най-добрият ми приятел. Супер! Станете от защитника, момчета, сега само тренираме. Казах дясно, бе, човек. Сигурен съм, че каза ляво. Връщай се в купа. Къде блееш? Трябваше да задминеш Харвил и Елесандри. Не мога да удържам 4 души. Слушай, ти ще ни провалиш на шампионата. Тренирай по-усърдно.
Така, нападението при мен бързо. Какво беше това, Крек? Проблемът не е само в мен. Правя всичко възможно. Но не е достатъчно. Не го приеме лично, но... Да не си пил? Не съм. Тук аз съм треньорът Шона си. Искам да се концентрирате. Победа на 3. 1, 2, 3. Питай баща си, може ли да приложим промъкването? Ще пробваме промъкването, момчета? Арчи иска да опитаме промъкването. Добре. На 3 готови? Промъкваме се на 1 готов. Зелено 2 на 47. Зелено 2 на 47. Долу. Готови? Пас. Фаул! 5 ярдов наказателен удар. Нали каза на 1? На 3. Не мога да повярвам. Нападението при мен. Крек, не знам какво ти става. Сядай. Белоус, влизай. Наистина? Да. Всичко зависи от теб, Шона си, и направи някоя магия. Дадено, тренер. Победа на 3. 1, 2, 3. Очаквах повече от теб. Татко. Остави. 7 на 47. 7 на 47. Долу. Пас. Така, така. Крек. Ако бяхме на шампионата, щеше да ми провалиш и да се простиш с стипендията. Вината не беше моя. Да продължим с списъка. Яде ли днес? Разбира се. Виждаш ми се отслабнал. Ядох, татко. Да не криеш някоя контузия от мен. Не. С нощи спали 8 часа. Нищо ми няма. Просто Арчи... Крек, истинският мъж поема отговорност за действията си. Опитай се да разбереш. Къде ти е грешката? Не знам, татко. Пияното, нали? Все има причина. Да не е онази французойка. Харесва ли ти? Ето кое те разсейва. Излизахте ли вече? Не, просто... Тя не е за мен. В смисъл? Ами тя е съвършена, а аз... съм си аз. Противоположностите се привличат. Спокойно, шегувам се. Вземи майка си, например. И на мен ми изглеждаше съвършена. А виж с какъв се събра. Крек, ръцете ти треперят, Да, студено ми е. но тук е доста топло. Крек, какво е това вцепенение? Какво има? Предложение? Не съм ти правил предложение. Здрасти. Здравей! Направо ще паднеш. Имаме си пате де фуагра, домашно суфле и бутилка чудесно прифуме. Парфюм. Сядай. Франсуаз. Някой може да ни види. Не ставай глупав, хлапетата са на обяд. Но сестра Мери Луис може да дойде всеки Ако не момент. се отпуснеш, ще те задържа след часовете мусю Модо. Крек е в критична ситуация и... Срещите ни, нали, майка му я няма и... Какво имаш предвид, Лес? Ами, На здраве. тренер? О, не, скри се. Къде Лесли?
Не ми викай, Лесли, моля те. Просто обядваме, какво толкова? Да. Какво има шана си? Не виждаш ли, че съм на среща? Извинявайте, не исках да ви прекъсвам. Щеше ми се да поговорим за играта. В смисъл? Ами, знам къде му е проблемът на Крек. Какво имаш предвид? Искаш ли грозденце, Арчи? Не, благодаря. Французойката тренер, нали я знаете? Върти го на малкия си пръст. Нима. Така го е успала, че мисли само за нея и онова пиано. Крек свири на пиано? Чудесно! Нали му казах да го зареже? Лес, защо си против да свири на пиано? Виж, Франс, госпожице Мартен, ще трябва да отложим срещата за друг път. Но, Лесли... Съжалявам, трябва да вървя. Това е вино, нали? Няма значение. Крек много е зле. Ще се оправя, извинявай. Крек, Искаш ли утре да излезем? По дяволите, как можах? Пошегувах се, просто се пошегувах. Опитах се да бъда забавен. ти ме покани на среща. Не, Не знаех, че изпитваш такива чувства към мен. извинявай, просто... Хайде да опитаме пак. Знаеш ли, странно е, че никога не съм гледала на теб по този начин. Крек? Татко? Какво правиш тук? Не, ти какво правиш тук? Нищо. Надявах се, че Арчи греши. Не съм казала, че ще зарежа пианото. Крек, ти просто се прощаваш с стипендията. Господин Модо, как пианото може да пречи на играта му? Сигурно не сте гледали последната му тренировка. Вие превърнахте моя Марко Салан в Либерачи, а Либерачи не може да блокира. Тя не е виновна, тя просто ми помага. Повече няма да ти помага. От сега нататък ще обядваш в кабинета ми, след училище ще тренираш и оттам право вкъщи. Точка по въпроса. Господин Модо, правите голяма грешка. Ще ви бъда много благодарен, ако не се бъркате. Да вървим. Съжалявам, Крек. Дано всички сте готови за утрешния изпит. От него зависи половината ви оценка за срока. По-добре си води записки, няма да мога да ти изкараме изпита. Спокойно. Ще се справя. Ще те държа под око дали ядеш и спиш, защото ние ще спечелим шампионата. Започвай.
Достатъчно. Времето изтече. Предайте си работите. Труден тест. Не изпиш, Тоф. Заковах го скъпа. Искаш ли още? Не. Трябва да вървя. Къде? В библиотеката, Защо? за да се подготвя по литература. Мачът е след 2 дни, мисли за него. Ще мисля в библиотеката. Можеш да мислиш и тук. Стегни се, ще има наблюдател от Джорджа Тек. 10 да си легнал, трябва да спиш 8 часа. Ще спя, татко. Светът няма да загине, ако не спя по 8 часа. Може да се разсея, а ти не искаш подобно нещо, нали? Защото най-важна е практиката и пак практиката. Животът ми е футбол, футбол и пак футбол. Няма да ти позволя да ни провалиш, Крек. Нас ли? Мислех, че го искаш. Татко, напускам отбора. Напускам. Крек, почакай. Виж, по-добре се върни вътре. Какво е станало? Изглеждаш ужасно. Така се и чувствам. А би трябвало да се радвам. Току-що напуснах отбора. Напуснал си отбора? Финалният матч не е ли тази седмица? Тук май никой не мисли за нищо друго. Мислех, че ще се зарадваш. Но ти обичаш футбола, нали? Странна работа. Имам чувството, че играя в футбол откак съм проходил. Но до сега не се бях замислял дали ми харесва или не. Как може да правиш нещо без да знаеш дали ти харесва? Не знам. Просто винаги съм го играл. Обаче край с него. Защо? Защото вече ще правя това, което аз искам. Разбираш ли? Като да свиря на пиано, например. Кой знае, може би щях да свиря, ако мама беше жива. Крек, ако твърдо си решил, стори го, но не напускай отбора по неоснователни причини. Татко ми даде милион основателни причини. Никой не бива да те спира нито за пияното, нито за футбола. Отец Омейли, не ми дадохте теста. Госпожица де Туквил, господин Шонаси, искам да види и двама ви след почивката. Какво става? Трябва да ми помогнете. Видяхте, че Есмералда мамеше на теста. Мамеше, тебе ли? Слушайте, мога ли да ти помогна? Искате ли да ви изхвърлят от отбора? Ще изгубим шампионата. Видели сте да приписва? Отец Омейли няма да ни повярват. Тя е отличничка. Ще ни повярва. Видяли сме, ясно ли е? Добре. Да. Благодаря ви.
Вие сте единствените, които имат 100 точки на този тест. След края на изпита намерих това до вашите чинове. Очевидно е, че бележките са копирани от учителския наръчник. Знаете как се наказва преписването? Обаче ако виновникът си признае веднага, съм склонен да проявя снисходителност. Госпожица Детоквил е отлична ученичка и този факт уличава вас, господин Шонаси. Чакайте, не може така. Нямам друг избор. Съжалявам, но ще трябва да му кажа истината. Какво? Тя преписа отче. Какво? През целия срок преписваше, не исках да я издам. Арчи, как можа? Съжалявам, но като преписваш, лъжеш сама себе си. Вярно ли е, госпожице Детоквил? Не. Не искахме да се месим, отче, но трябва да ви кажем какво видяхме. Искате да потвърдите, че госпожица Детоквил е преписвала? За съжаление, да. Ясно. Никога не съм мамила. Правилно. Всъщност, доста странно е, че трима сте обърнали такова внимание на госпожица Детоквил по време на изпита. Аз не разполагам с учителския наръчник. Невинен съм, отче. Може да си го оставил у вас. Ами нейното шкафче? Нещо против, госпожице Детоквил? Не, отче, нямам какво да крия. Госпожице Детоквил, да вървим при директора. Отче, отдръпнете се назад. Добре. Браво на теб, Крек. Браво, Крек. Виж татко си. Кажи му здрасти. Есмералда? Аз съм. Какво правиш тук? Нямах представа, че ти се отдава. Наистина си много добър. Наследил си таланта на майка си. Тя много би се гордяла с теб. Бих могъл да кажа дори, че никой пианист не би могъл да разбие защитата на противника като сина ми. Гордея се с теб. Не. После ще се видим у дома. Добре.
Госпожице де Токвил, щом като господин Шонаси и преди отключвал шкафчето ви, защо не го докладвахте? Не допусках, че... Боя се, че трябва да сторя необходимото. Не мога да го докажа. Но беше Арчи, а не аз. Господин Шонаси е от добро семейство. Нотърдам спазва традициите си от 50 години. Ще ни липсвате. Да, мамо. С полета на United Airlines до Париж. Съжалявам. Представям ви Арчи Шонаси. Скот Виктор. Джо Хюго. От качалка, защо не си с отбора? Ще се видим на матча. Разкажете им играта. Кофти от качалката е аут. Гответе се за големи щети. Какви ги говорите? Ще ги бием и без него. А сега аплодисменти за нашата звезда в защитата. Арчи Шонаси. Нотърдам? Ай! Имам един въпрос към вас. Ще ги сритаме ли или как? Така, нападателите, влизайте. Есмералда? От качалка много ми е мъчно. Есмералда!
Стегнете се. Играйте като хората, де. Крек? Аз съм. Там ли си? Исках да ти го кажа лично, но след 2 часа заминавам за Париж. Сигурно вече знаеш защо. Не исках да си тръгна без да ти кажа колко много значиш за мен. С Богом, Крек. Не така, бе, Арч. Лошо. Добре съм. Тайм-аут. Изглежда, че защитникът Арчи Шонъси е получил някаква контузия. Да. От тук нататък губим мача. Мога да тичам, тренер. О, да, стой изкълчен глезен, вярвам ти. По-добре се стегнете. Не мога да повярвам, че стигнахме до тук, за да загубим така тъпо. Ако имаш нужда от мен, готов съм, тренер. Сигурен ли си? Да, татко. Белос излиза, Крек влиза. Кое е грамадното, хлапе? Крек Модо, нашият полузащитник и много добър ученик по френски. Модо. М-О-Д-О. Я, това е от качалката. Пак ли се успа от качалка? Слушайте плана, момчета. Джо, влизаш навътре. От качалка ти оставаш и блокираш. Ще подам на Скот на едно. По местата.
Как сме? Аз съм Скот Виктър. Като Виктъри. И баба ми можеше да улови този бас. Слушай, Шонаси, вървете да побеждавате. Смяна? Да. Нотр-Дам! Нотр-Дам, давайте Нотр-Дам! Остават само 47 секунди и те поемат. Трябва не само едно чудо. Играйте! Тайм-аут! Y'all ready for this? Тайм-аут! Днес твоето хлапе владее игрището. А да знаеш как свири на пиано. Елате насам. Крек, ти ни спаси задниците. Останаха 17 секунди. От тях зависи дали ще спечелим или ще загубим. Не каза ти, че тренер. Ще успея. Стой, глезен. Не, ти ще я подадеш. Вик, ще навлезеш в дълбочина и ще тичаш като вятър. Победа на 3. 1, 2, 3. Победа! Гледайте Есмералда. Изключили я за преписване и сега я връщат до Франция. Арчи не каза, че ще изключат. Кофти номер. Че какво общо има Арчи? Накара ни да кажем, че сме я видели да преписва. Не знаехме, че... Откачалка, къде отиваш? Веднага се върни тук. Ей сега. Крек, трябва да спечелим. Лъкнете, чуете капитана си. Вие ще блокирате, а аз ще дръпна последния спринт. Тренерът каза да подадеш. Втори път няма да ловиш паса. Ще спечелим последната игра. Аз ще спринтирам. На едно. Готови? На едно. Червено 24. Червено 24. Долу. Готови? Пас. Гледай! Той трябва да е. Откачен.
О, не. Есмералда! Спрете, моля ви. Това е от качалката. Наистина е той. Право казваш, този свят съвсем се смахна. Обърнете и ме върнете. Есмералда. Крек. Чух камбаните. Трябва да вървя, ще изтърва самолета. Не, остани. Защо? Аз... Стой тук. Джули, чакай тук. Негодник, как можа? Знаел си, че ще я изключат. Не знаех. Млъкни! Достатъчно простоти и наговори. Ти си страхливец. Я ела да си поговорим. Пусни ме от качалка. Чуде се какво ли видях в него. Този път прекали мой човек. Само да те спипат адвокатите на татко, ще видиш какво ще ти се случи. Позовавам се на петата поправка. Нищо няма да кажа. Добре. Добре де. Аз бях. Много съм разочарована, че сте помогнали на господин Шонаси в тази измама. После ще се разправям с вас. Доволен ли си? Аз бях, но натопих нея. Сега ме свали. Господин Шонаси. Господин Модо. Очевидно отец Омели прекалено много ви е говорил за инквизицията. Бихте ли свалили господин Шонаси? Ще го сваля, сестра Мери Кетрин. Сестро, какво става тук? Раздаваме правосъдие. Синът ви не само преписа на изпита, но и постъпи подло със своя съученичка. Искам да видя и двама ви в кабинета си утре точно в 8. Но сестра Мери Кетрин... Арчи, Но татко, тръгвай! Добре дошли обратно в Нотр-Дам, госпожице де Токвил. Дължим ви извинение.
Здрасти. Здрасти. Поздравления. Благодаря. Все ще се наложи да я оставиш по някое време. Франсуаз. Добре го каза, тренер. Франсуаз, трябва да ти кажа нещо. Да? Съжалявам за прекрасния обяд, който съсипах. Ти имаш уста като буклучийска кофа, нос за ядене. Искам да седна с теб и с бутилка пушено пиле на лунна светлина. Сигурно го сбърках. Не. Не, каза го много добре. Тренер, виждал ли си откачалката, нашият герой? Трябва да е някъде отзад. Хубаво, ще му правим компания. Мисля, че той вече си има такава. Откачалка, ако не беше ти, сега щях да рева в самолета за Франция. Ти ме спаси. Просто върнах услугата. Пас. Гледахте американски игрален филм «Полузащитникът от Нотърдам», представен от Евроком. Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Превод Орлин Василев. Текста четоха Елвира Иванова, Петя Миладинова, Тодор Георгиев, Мирослав Чакринов. Тон режисьор Иглика Атанасова. Режисьор на дублажа Добромир Чочов.